Договорът за продажба на имот в строителство отговаря на Закона за защита на потребителите тогава, когато на първо място той е написан по ясен и разбираем начин за купувачите. Няма подвеждащи клаузи, няма неравновесие между правата и задълженията на купувач и продавач. Мога да дам пример с клауза, която би могла да бъде прогласена за неравноправна, а даже и целият договор да бъде обявен за нищожен тогава, когато примерно липсва срок за изпълнение на строителството. В моята практика често съм срещала договори на различни строители, в които не е посочен срок за изпълнение до степен акт 14, нито до степен акт 15. По този начин купувачът не може да се ориентира кога точно този строеж ще бъде завършен, не може да реализира отговорността на строителя в случай на забавено строителство. Имам дори и съдебна практика постановена в смисъл, че такъв договор е нищожен, защото срокът за предлагане на строителната услуга е съществен елемент на този договор. Друг пример, за който в момента се сещам, е тогава, когато строителят желае да предвиди индексация в цената на имота по време на строителство. Това също трябва да бъде описано по ясен начин в договора как се случва и да бъде посочена точна методология, как ще се преизчисли тази цена в процеса на строителство, за да бъде ясно на купувача и той да направи своята сметка дали този договор е изгоден за него или не и дали може да си го позволи. Такава клауза също би била неравноправна, ако има неяснота в начина на определяне на промяната в цената на имота.